Кажи сега, Яна, за тебе какво се случи на този семинар? Не, за Как мен се беше? случиха неща. Колкото е истината, разкажи. От сега. Имах някои много такива особени състояния, в които изобщо не бях сигурна как точно да продължа. Връщах се към правилата. Ами сега тук, така. Но смятам, че е много кратко това. Той е интензив, много кратък. Значи искаш още да го направим 2 дена. Да не е един. Да, 7. Ами да, то човек някакси, докато забрави всичката си рутина, всякакви навици, пози и така нататък, то си минава време. Да. Просто Значи, смятам, препоръчваш че крайно 7 дена. достатъчно. Препоръчвам, може и 1 месец. Айде от тебе да ме... Добре, нещо друго, ако искаш да споделиш за хората, дето ще го гледат това, приятели, неприятели, всяка. Правете. Полезни са тия упражнения със сигурност. И интересни, изненадващи срещи човек преживява. С себе си най-вече, но и с всичко наоколо. И благодаря на всички, които са тук, защото все пак позитивното намерение прави чудеса. А пък всеки един от нас имаше такова със сигурност. И усетих ангелска среда. Супер. И така. И кой съм аз? Това е последният въпрос. Кой си ти? Бучка с мас. Добре, благодаря. Ако е това. И аз благодаря. И надявам се да ми простите, че такава критика хвърлям, ама сега като си го мисля, какво да направя? Това е истината, ние затова го записваме, да видят хората, истински хора с истински преживявания. Не ние да си ги измисляме. Да. И аз благодаря. Мерси. Моля.